Ивет и Луиза Григорови са сред най-популярните майка и дъщеря в българските светски среди. Ивет е родена на 3 март в Перник. Баща ѝ е инженер, а майка ѝ наследница на една от най-богатите фамилии в града. Тя завършва механотехникума в родния си град, но по-късно открива, че нейното истинско призвание е модата. Тя става един от най-търсените модели в България, а днес е собственик на една от най-успешните модни агенции в страната. Наложила е лица като Никол Станкулова и Венета Харизанова. Ивет Григорова успешно съчетава през годините за шеметяващата си кариера с грижите за двете си дъщери. Тя ражда Луиза, когато е едва 20 годишна и, както сама казва, двете започват да растат заедно. Сега, освен майка и дъщеря, са най-близки приятелки. Едва 14 годишна Луиза Григорова започва работа като модел в чужбина и много бързо става лице на голямата иванска компания за преносими компютри. Снима се за кориците на различни списания и оглавява редица конкурси. Тя завършва надвис в класа на професор Пламен Марков, а истинската й звезда изгрява след участието й в телевизионен сериал. От тогава до днес кариерата й се развива стремглаво нагоре в театъра, киното и телевизията. За изкуството, модата, бизнеса и неразривната връзка между майка и дъщеря ще разберем от самите Ивет и Луиза Григорови сега на кафе. Приятно ми е да посрещна на кафе Ивет и Луиза Григорови. Здравейте, красиви момичета! Здравей. Много ми е приятно, здравей. Иветка. Здравей! Заповядайте да ви почерпя кафета, чайове. Как сте? Много уютно. Много добре, е много приятно е тук. Нали? Да. Бутайте в сгон, ти сядай както ти е удобно. Където решите, хоп, настанявайте се. Мама, ти тук ли ще седнеш? Мама там ще седне. Аз на диванче. О, това загрижено момиче. Ивет, идва един момент, в който дъщерите се превръщат в майки. Още сме далече от този момент, обаче идва. Скоро си го говорихме точно това, че с напредване на възрастта аз визирам моята мама. Започвам все повече аз да се грижа за нея. А иначе цял живот е било обратното. Което и точно така казах на Луиза. Което никакъв е лошо, крайна сметка, естествени неща, да, обаче... Да, казвам ми, ако това се случи, да не се плаш. Ей, имаме един час, през който трябва да пребягаме през живота и на двете, за това да не губим време да започваме първо с мама и с твоето детство. Както се казва, аз понеже имам дете риби, хем голяма радост, хем пази Боже от такова дете, защото тихо, кротко, обаче каквото е решило, както е решило, си води нещата в посока да се случи точно това, което иска. И така, леко и кротко убеждава и другите, че това е било най-естественото и съвсем нормалното. До тук добре, но как успя да завъртолиш така нещата, че да те оперират без да е нужна операция? Кажи ми тая случка, защото ми се стори безумна и си казах, да, но не ми се случва поне това. Тя наистина е абсурдна тази случка. Моята братовчетка я бяха оперирали от апандисит. И тя ми разказваше надълго и на широко какво било. Всички много я обгрижваха в къщи, тя си лежеше, почиваше си, вниманието беше изцяло съсредоточено върху нея. Принасяха и плодове, хапване. Не ходеше на училище. 10 дни, доколкото знам. 10 дни, да, 10 дни. Което тогава е това щастие. Да, и аз не знам защо реших да го изиграя. И внезапно ме заболя стомаха. И така си повярвах, че много ме боли. Аз знаех точно къде е болката. Така, ти си проучил явно всичко, да? Да, всичко разбрах, проучих, когато ме прегледаха, ги насочиха натам, направиха ми изследвания. И не знам какво видяха наистина на тези изследвания, но ме вкараха в операционна. Оперираха ме, след което доктора каза на родителите ми, че не е било належащо. Нали, но... По-добре, ти признали в някакъв момент? Или мама сега ще чуе каква истина? Аз им признаха, но скоро беше. Ако иска, надявам се, че такова нещо поне не си правила ти. Не, аз твърде много се обичам, за да се подложа на операция без да има нужда. Но пък, ако случайно до сега не си знала, ето откъде идва артистичният ти талант. Виж, да, още от малка колко убедителна е била. На 19 се жениш и на 20 раждаш, Луиза. Да. Не ти ли се живееш? Защо тръгна толкова малко да се жениш? Не, аз се ожених точно защото ми се много живееше. Родителите ми бяха доста консервативни. Аз имах определен час, в който трябваше да се прибирам твърде рано.
според мен. Тогава. Да. На мен много ми се ходеше на дискотеки, исках да имам неограничено време, да излизам с приятели, никой да не ме контролира, да решавам аз сама какво да правя. Ай, си била влюбена наистина тогава, била е. Да, да. Срещнахме се с Краси, любовта наистина беше много силна, много истинска. Първа голяма любов и решихме, че ще бъде много добре, да. Да се оженим, да живеем двамата, да бъдем самостоятелни, да правим каквото искаме. Да ходят на дискотеки. И какво направихте, Луиза? Направим каквото искаме. Да, и направихме най-хубавото нещо в живота си. Най-хубавото нещо наистина е, но тогава не знам дали не си се оплашила, когато разбра какво се случва, защото идеята, разбираме, била да живееш, а не да гледаш бебе. Луиза е била желано, планирано и очаквано дете. Аз не сме се оженили, защото съм забременяла. Да. Това се случи след сватбата. След сватбата, парите, които ние събрахме от сватбата, решихме най-разумно да ги похарчим къде? На море. На стоп. На стоп стигнахме до морето и така, обикаляйки от курорт на курорт, от място на място, докато не изхарчихме и последната стотинка и отново не се върнахме на стоп, но се върнахме с Луиза. С Луиза. Стоп. Добре де, едва ли на тези години не си си давала сметка, че си хубаво момиче тогава, не жена? Защо си се молила в църква да прилича на баща си Луиза? Ти знаеш ли ги всичките неща или сега някой от мен ги разбираш? Знам ги всичките, да. Ами защо? Защото бях безумно влюбена в този човек. Аз толкова много го обичах, харесвах, че наистина си мечтаех детето, което нося, изцяло да прилича него. Обожавах характера му, чувството му за хумор. И така, неговия ум, да, визия, абсолютно всичко. И много исках детето ми да прилича на него, обаче той е мургъв и за мъж е много добре, но пък исках Луиза, да. И цяло да прилича на него, но малко по-светличка да бъде. Така и става, виж, бебе като поричка. Сега като се замисля, обаче, аз окей, знам ги всичките тези неща, обаче като се замисля сега, тя каквото е поискала, това и се е случило. Аз имам няколко поръчки. Ако искаш да отидеш до църквата и да се помолиш, защото... Ма що бе, маме, не си ги споделила с мен? Конкретни виждания за някои неща, ако може така. Ти мина преди няколко години, 20, майка ти вече те е била родила. Минава ли ти през главата мисълта за семейство, за дете или... Не искаш във всичко да вървиш по нейните стъпки? Не, то това не е за по нейните стъпки. Според мен времето е различно. Със сигурност е така. И сега първо някакси си мисля за кариера, ако мога да постигна нещата, които ми се иска да постигна. Ти постигаш много, дай Боже, се така да и се повече да е. Доста даже, повече от това, което съм постигнала, ми се иска да постигна. И се боря, разбира се. Но за семейство и деца никога не бих отказала. Човек, като си намери половинката, мисля, точно че... Точно така. Ако дойде точния човек, да. Няма, едва ли ще мислиш, ма на колко години съм сега, къде аз също не ги мисля, си, тези неща, си мисля да. Така. Много е сладка и вето. Просто много хубава да ти е жива. Мерси и твоята дъщеря също. Кой ти помагаше като беше маничка, защото на 20 ти си била... Дете си, гледа дете. Дете, да. Да, така беше. Много съм благодарна на майка ми. Аз като те попитах, оплашена ли си била? Едно е просто да искаш, друго е когато вече се случат нещата и осъзнаеш... Когато се случиха нещата, аз не осъзнах какво се случва. Роди се едно красиво, сладко бебе, което изискваше много грижи. И аз не знах точно какво да правя. И благодарение на майка ми, жива и здрава да бъде тя, защото тя отгледа освен нас и всичките си внуци. Тя беше плътно до мен, макар че и тя беше тогава твърде млада, на 40 и няколко години, взе си отпуска и първите два месеца. И тя си е гледала още тя едно дете гледа, от козето, да. А ти си гледала едно кукле. Аз едно кукле, една сестричка. Някакси така я усещах, като моята сестричка, за която нали, мама се грижи. Може би точно това ви е помогнало да съхраните такива прекрасни отношения и до ден. Не, жени, вие до сега сте ги съхранили, винаги ще е така, съм убедена. Ти самата казваш, че искаш, че няма ден, в който да не си благодарна на майка си за всичко. Искаш да се научиш да си като нея. По какво искаш да приличаш на нея? О, по всичко.
Мама е много дипломатична, което е страхотно. Много се възхищавам на това и качество, защото тя е човек, който може да вижда всичко от добрата му страна. А това в днешно време е страхотно трудно. Аз виждам всичко първо от лошата му страна. Винаги първият ми отговор на всеки въпрос е не. На всеки въпрос. Искаш ли? Не. Хайде да не. Докато мама винаги ми казва, помисли преди да кажеш нещо. Да. Преброй до 10. Поеми си дълбоко въздух. Аз, примерно, веднага започвам с обвиненията. Този не направи това, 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 да. Това. А мама веднага пък казва, застава от другата страна и казва, а замисли се пък какво е направил. Не. Освен, че това не го е направил. Помисли как биха се развили нещата, ако ти не беше реагирала така остро. Да. За приятелство, знаеш, за работа, си, че това е, за личен живот. Това е въпрос на помадряване, това е въпрос на години, така както преди малко каза, че времето е друго за това да родиш по-рано. Да, на мен характера ми е такъв, аз съм много пиперлива. И съм, може би пък на моменти аз се замислям, че това не е чак толкова лошо, твърде искрена съм. И не спестявам много. Означава, че не губиш много време, така че... Да, но губя много хора. Защото пък на човек му е трудно, когато му кажат, ти не ставаш. Аз като цяло не съм човека, който трябва да дава оценките, но ги давам. Не знам по каква причина. И точно заради това искам да се науча от мама. И вече съм започнала, но не, аз си мисля, че не сме достигнали. За времето това ще се случи. За какво се карате понякога двете? Не се караме. Сериозно ли, въобще ли? Не. Стига да никога за нещо не се досвате една на друга. Имало някакви моменти, когато е била малка, когато беше... Малка, остави малка. Пубертета, да речем. Тогава имаше някакви недоразумения помежду ни. Но това е било за кратко и някакви моменти. Нормална част от съзряването на едно дете. Докато сега не. Виждаме реклама, много ми е интересно за един период в живота и на двете, свързан с модата, с прохождането на сцена, с само на 14 години, далеч от дома. Неща, които си разказвала, разбира се, но са много интересни и затова искам да ги чуя от теб. Тук сега обаче реклама. Сивет и Луиза Григорови пием кафе днес и си признавам, че ми е много приятно да си бъбрим по-женски. Сивет, се познавам отдавна, сега се запознах с теб и не мога да не отбележа, че си чудесно момиче. И тъй като имам дъщеря малко по-малка от теб, но тези взаимоотношения са ми много интересни. Предполагам, че на всяка майка с дъщеря са интересни. Как са съхранени, как остават толкова близки, как се познавате толкова добре. Сега искам да направим нещо интересно. Сигурна съм, че и за вас ще е интересно. Един бърз тест. Колко добре се познавате. Всъщност, каквото и да излезе на този тест, се вижда колко много се обичате. Така че това, дали са останали някакви страни непознати за вас, ще ви е интересно да разберете. И на мен ще ми е интересно, Крумче, тук ще ми трябваш да ми съдействаш сега за теста. Готови ли сме? А, сложили ли сме всичко? Идвайте сега с мен. Така. Взимай това и сядай, и вече ти също, с гръб една към друга. Колеги, не знам как ще показвате, не трябва да се вижда в камерите. И, какво е това бе, Марианка? Какви са тези неща специално? Това е гръба за триене. Ето ти гръб, не съм била скоро в училище, да, чакай. Момичета, аз чета въпросите, вие отговаряте. Ама ние как трябва ли? Пишеме ги. Отговаряш, сега ще чуеш въпроса и ще е ясно как трябва да отговориш. Има неща с дума, има неща с пишеш, да, отваряй го този маркер. Айде първо към Луиза. На каква възраст е била майка ти, когато са й продупчили ушите? Истината е само да ви кажа, докато пишеш, че когато четях въпросите, аз не си спомням на каква възраст точно съм била. Но поне можеш да се сетиш дали е било, ако не знаеш точно като... годините. Пиши и не отговори. Не, не казвай нищо на глаза, защото тя трябва да отговори, за да сравна отговорите. Ти също пиши на каква възраст си била. Поне можеш да напишеш, ако не знаете и двете точни години, дете, тинейджър или голяма. Ако знаеш точната година, точните години, така. Добре, следващия Ивет. Към какво има фобия дъщеря ти? Отговаряш и ти. И аз? Да, към какво имаш фобия, за да видим после майка ти познава ли я. Ивет, към какво има фобия дъщеря ти?
Нали, тук може да има и отговор няма или... Вие си помислете. Аз съм сигурна, че дъщеря ми ще знае, че ме е страх от високо и от вода, ма тя е толкова параноична моята фобия, че няма как да не знае. Така. Добре. Луиза, с кое твое качество се гордее най-много майка ти? Ти до сега само негативи ми кажеш, как си сприхава, как не мислиш, как веднага казваш, какво се гордее сега, ми кажи много. Аз съм сигурна, че и за двете ще е трудно, защото вярвам, че се гордее с всичко в теб, Ивет, но все пак измисли нещо. Така. Ох, че ми хареса какво написа майка ти. Така, с което ти подсказвам, че е различно, но не повтаряй. Ивет, кой е любимия изпълнител на дъщеря ти? Опасно, мога да го отговоря, камо ли мама. Добре, прескачаме го тогава, щом не можеш да говориш, или ако съм много, няма как да познае. Аз предполагам тя, какво ще каже, затова ще се опитам да напиша същото. Добре. Е. Така, чудесно, харесва ми. Луиза, от кое пътуване майка ти пази най-хубави спомени? Наше общо ли трябва да е? Може не. И да не е нейно пътуване, от което тя пази най-хубави спомени. Така, добре. Ивет, планина, море или круиз скоро би избрала дъщеря ти? Какви са? Планина, море или круиз с кораб. Какво би избрала ти да... С какво да пътуваш? Да. Къде? Така. Добре. Луиза, коя е любимата храна на майка ти? Така. Добре. Хубаво, че спочвах от много. И сега обратното, Ивет, коя е любимата храна на дъщеря ти? Така. Любимата храна на дъщеря ти. Не ти остана място да пишеш, майка ти има много място. Ами, добре, ето там си отдели и пиши с по-малки букви сега. Продължаваме и натам. По какво най-много си приличате с майка ти, Луиза? Къвече. Добре. Така, Ивет, към теб. Ако дъщеря ти спечели 1 милион, в какво мислиш, че би ги вложила? Така. Добре. Луиза, кой е любимият цвят на майка ти? Още 2 въпроса имаме. Давайте, момичета, смело. Няма... Не! Добре. И обратното. Ивет, кой е любимият цвят на дъщеря ти? И на моята. Така. А само да попитам това за пътуването. Въпрос към мене ли беше или към Луиза? Въпрос към не е твоето любимо пътуване, кое е, къде е било. Защото аз го разбрах нейното. Добре, значи, повтори го тогава. Добре. Не, мила моя, това беше за нея, тя как би избрала да пътува, а тук е. До кое място си пътувал, ти значи, е било старото, любимо. Значи не старото това, е там, това. А горното остава ли си старото, да, твоето да, любимо пътуване? Да, добре. Да. За цвета написахме ли? Да. Така, и последни въпроси. Луиза, кое е умението, което майка ти съжалява, че не притежава? Всичко може да е. Да плува, да танцува, да пее, да говори език, да. Има някаква... Мега компютърна грамотност или не знам, да шофира,
Нещо, което си мислиш, че съжалява, че не притежава като умение. Ако се сещаш, ако не... Това последен въпрос ли? И към нея. Кое е умението, което ти не притежаваш, ако съжаляваш? Я... Ех, че си добро дете. Ето. Я да видя. А какво мислиш ти, че дъщеря ти съжалява, че няма като умение? Вред. Ще го напиша. А. Последно. Тя всичко умее. Еми, добре, нека това да е отговора. Какво? Не умея всичко. Сега, момичета, дайте ми ги. Аз това табло съм си оставила, за да изчислявам, но тъй като нямате нито едно съвпадение... Почти! Нито едно, просто сте страхотни. Аз за това дори... съм написала, че си приличаме по петичките. Там допълни нещо, което майка ти беше, не мога да не призная, и усмивката. Да. Но първо написа по петичките. Но ето, да, показвам само, за да погледнеш и да видиш... Бях готова да изчислявам, няма какво да изчисля. Кой е мамо любимия? Червен! Така! Да. Не. Червена ти, а твой син. Така и така натам. Но пък мама може всичко, написа както ти каза, тя може всичко, въпреки че допълни. Много, много сладки. Какво още имаше всичко, да, само да е на път, иска. Тя ти си написала, че би предпочела планина, въпреки че тук после задраскахме. Тя смята, планина, че любимото ти пътуване е до... Къде беше? Чикаго ли? Къде беше до написано? До Чикаго или Париж. До Чикаго или Париж. Аз разбрах, любимото пътуване, дет сме били двете. Не, и добре, нищо. Змии, нямаш ли фобия към змии, според мама? Или не е чак фобия, просто не са ти не, приятни. Не, след като имам корица на списание, е гушнала змия. Гледай сега, детето ти е написало, че се храниш като човек, който се занимава с мода салати. Най-обичаш, тук имаме пиле с картоф. Е, любимото ми нещо. Това ми е защо не стъпидеш салата, ако любимото ще ти е? Защото трябва да се грижиш за себе си. За да изглеждам добре. Пиле с картоф и каза 20 годишната щека. Не ни обяснявай на нас. Но гледай колко готино, добър човек си. Според нея това е най-голямата ти добродетел, най-важното ти качество. Нещо, което най-много харесва в теб. Ако е качество. Да. Металика, ти си написала Джастин Тимбърлейк, защото си мислиш, че това би избрала. Със сигурност любимата ми група не е Металика, майче. Но знам, че какво е на Металика, бе? Те са метал, те дори са рок-н-рол. Виж сега, за Металика да не чувам абсолютно нищо. Да, аз си помислих, че ще напишеш Джастин Тимбърлейк, защото ми бяхме на концерта. Не, имаше нещо, за какво би дала 1 милион, за благотворително се предположила мама. А за филми за Ферари за мама. Аз съм написала благотворителност и кино. А да, и кино, значи и тук имаме още едно. Но и Ферари за мама, за мама. Което си е благотворителност от всяка. А, мама, детето. Не, това беше, много ми хареса този тест, момичета, може си ги запомните. Сядайте. Ако си мислите, че вчера, докато ги гледах въпросите... Ще ти купя Ферари, ако е. Да, бе, майка. Като изкара много пари, тя ще изкара. Тя ще изкара задължително. Начина, по който е тръгнала. И няма да е късно този момент. Това докато съм млада и хубава, защото после баба в вчера си мислех, че дъщеря ми, която още е под покрива ми и познавам много добре, на половината въпроси аз не мога да отговоря. Наистина, просто не ги, част от тях знам, разбира се, но има такива, които не се замислям. Да, е добре да е фобия. Наистина, фобия от кой имаш? Нямам. Да, и аз. Не знам защо. А ти от какво? Аз знам защо отговори змии, защото като бях малка, тата имаше ресторант в Созопол и аз прекарах там цялото лято. И имаше един терариум в Созопол, много готин. И аз ходях да гледам как питона изяжда мишка всяка седмица. И по едно време така се бях оплашила, че сънувах нон-стоп кошмари с змии. И според мен заради това си мислиш, че може би това ми е останало. Но реално това не е фобия, защото аз мога да взема змия, да я гушна. Да, наистина тя се е снимала с змия за корица и аз това пък не се... И те бяха много даже змиите тогава и нямах никакъв проблем. Айде малко да минем по подиумите и сцените. И вед на шега се появява в живота ти модата, се превръща в твоя професия. Кажи ми как се е случило. Аз работех като модел. А не, преди как въобще заработи като модел? Значи аз съм това вече... Това е тук
Омъжена, млада дама с малко дете. Да. Основно се занимавам с това, че си гледам детето. И в нашия град пристига, че те обява, че има кастинг за набиране на нови лица за модна агенция. Аз съм омъжена и не си го мисля, нали, че бих могла и аз да опитам, но сестра ми, която е много красива, решава да отиде на този кастинг, а пък аз да я придружа. Да. Отиваме на кастинга, минавайки нали, аз с нея, ми предлага шефката на модната агенция да опитам и аз. И така на мен ми стана интересно, любопитно. Не ги е притеснило това, че имаш дете? Не, по никакъв начин. Да. Бях одобрена и така започнах да ходя на курсове за модели. Оттам вече ми предложиха договор за работа. По това време трудно се е работило, но въпреки това ти имаш и да, доста тогава изяви, като преди да минеш от другата страна. Да, не чак толкова. Аз съм работила, може би, 2 години като модел. През тези 2 години колко изяви да съм имала. Тогава, както казваш ти, въобще изяви не е имало. Ами за това, което е имало, почти единственото списание ти имаш корица за него. Да, корица за жената днес, да, което беше нещо велико пуснаха, но за това време. Ревюта няколко, нали, от време на време правехме в заведения, си спомням. Къде? Снимки, фототестове. Наистина беше интересно, но това, с което се занимавах, адски много ми хареса. Никога не съм си го мислила, никога не съм си представила, че мога да работя като модел. Да. И наистина се заразих, аз се влюбих в това, което правя. И го взех толкова насериозно. И до ден днешен работиш нещо, което обичаш. Да, точно тогава пламна някакси тази искра. Ама и ти се влюбваш в това, което мама прави. При теб пак, не знам дали по-скоро не на шега, но случайно някак си се случва. Аз си мислех, че ти си съдействала за това Луиза да стъпи на подиум и въобще да тръгне в тази посока. Това беше част от живота на Луиза. Тя израсна с тази модна агенция. За нея това беше, според мен, естественият път да се развият с нея така нещата. Но не и харесваше това, което аз правя. Тя много често беше в офиса, много често сред модели се намираше, идваше на ревюта. Когато се организираха някакви детски ревюта от съвсем мъничка, аз не знам дали има снимки тук, да покажете. Тя е на 4 години, когато вече е на ревю. Аз, понеже не виждам, казвайте ми, като пускат някакви снимки, за да ги поглеждаме. Преди малко не видях Ивет от нейния период, манекенски сигурно е пуснато, аз не съм забелязала. А ти ми кажи как обаче при теб става, защото майка ти казва, че е било част от живота ти нормално, но всъщност ти някак си заобикаляш майка ти, букери на едно избиране на модели за Тайван. Това беше конкурса. Да, това беше конкурса и Ивет Фешън. Топ модел, но и тогава имаше представители от големи модни агенции, които правиха кастинг за бъдеща работа с моделите. И естествено Луиза беше с мене тогава и тя имаше голямо желание. Цялата тая еуфория, всичко това, което се случваше, вълнението на момичетата, то е заразно. И тя много искаше и тя да се яви на този кастинг, но аз, според мен, тя все още беше много малка. Тя е била време, малка, да. Тя е била на 14. Да, тя е натърпелива. Да. Бях даже с такива, тогава бяха модерни пълзящи плитки по главата. Да. И какво избраха точно смеш на един такъв кастинг? Да, това беше много странно, защото там, нали, всичките моделки ходят с бук, т.е. с портфолиото, да, с снимките вътре. Имат вече някакъв опит, знаят как да се държат на кастинг. Аз от плажа горе-долу. Да. Здрасти! Не знам много английски, знам hello. И това е. И отивам там първия, втория, всичките първите, през които минах, защото имаше от доста държави. Така снисходително погледнещаха на моето присъствие. Да. Не искаха да бъдат груби, но леко ме дръпваха настрани, дори не ме и заснемаха. Да. Защото всичките модели все пак ги снимат. Да. И след това да си разгледат снимките, които са направили на място. Мен така леко. Да, ти като пораснеш. Да. Така следващия. Обаче аз
се отказвам. Следващия. Може би пък при следващите ще отивам при следващите. Пак не. И следващите. И накрая последните. Аз вече съм... Не става. Не ме мама харесва. Е права. Малко не съм. Мама е права. Не съм си помислила нито за минута. Но... Въпреки това, леко съм разбрала, че може би не е сега момента и нещо, може би плитките не са ми окей. Okay. Да. И последните, които бяха от Тайван, ме виждат и правят... Здрасти, Ела! И аз... Да, здравейте! И тъй като почнаха, много те харесвам, ама ти си супер, ама чакай да те снимаме така, ама така. Имаш ли снимки? Не, ще ти направиме. На колко си години? На колко си години? О, идеално! И аз се усмихни, и аз пак се усмихни, и аз сега по-сериозна тази снимка, онази снимка, чакай от тук, от там. Ще кажем на агенцията, къде са ти букерите? Викам, те не се занимават с менете там, при другите букерки. Ама викам, пишете на агенцията, като се приберете, пишете. И те такива, да, добре, след това с баща ми си режиме нещо на плажа. Те идват и казват директно на баща ми, това момиченце, ние много я харесваме, искаме да я вземем при нас, вие сте нейния баща, искате ли, нали ще я пуснете? И баща ми, кое е това момиченце? Тя какво общо има с тази цялата работа? И защо? Майка ми, баща ми още не можеха да повярват, аз тя ми казвам, мамо, избраха ме от Тайван! И мама, добре, майче му, чакай, им работа. Ама не бе, избраха ме от Тайван, ме избраха да ходя в тяхната агенция, ме избраха мен. Добре, мамо, мръдни се, че имам работа. Това беше. Кога осмисли, ще ми кажеш след рекламата и как въобще прие това, че детето, това детенце на 14 трябва да тръгне само за Тайван. Тя не е знаела със сигурност къде е Тайван на 14. Може би, извинявай, може би си знаела. Но след рекламата ще ми кажете. С майка и дъщеря си говорим, Луиза и Ивет. И какво стана сега? Мамо избрахаме от Тайван. Никой не ми обърна внимание. До момента, в който вече конкурса не приключи, не се прибрахме в София. И аз не знам какво е развитието от тук нататък. Тогава не бяха толкова напред технологиите. Аз нямах телефон, нали, всичките тези неща. Не, имала съм телефон, но без интернет. И не знаех какво се случва от тук нататък, но мама ми каза, че са изпратили имейл от агенцията в Тайван и че единствената моделка, която са избрали от агенцията, съм аз. И да, тя е питала, ма коя Луиза? Тя не се е сетила, че аз. Ние нямаме. Нямаме Луиза в агенцията. Така. И малко по малко се сеща, мамо, избрахаме. Да. И така всъщност почнаха нещата. Те поръчаха да направим два фототеста, за да имам все пак някакви снимки, с които там да стартирам. Да. Направихме ги, пратихме ги, харесаха ме и организирахме пътуването и аз тръгнах. Ти доволна ли беше от това? Не се ли страхуваше? Не. Ти обаче... Не, ние бяхме против наистина и когато това се случи и когато дойде имейла, че те са харесали единствено Луиза от нашата агенция и тя е страхотна и те са влюбени в нея и те на всяка цена искат тя да отиде да работи. Те бяха много категорични. То се личеше, че те са сигурни, че това е типажа, който там ще работи много добре. Да. И впоследствие, като разбраха, че това е дъщеря ми, нали, те бяха уау, те до тогава не знаеха. Да. И ме убедиха, че колкото и да е малка, защото естествено ние имаме притесненията, тя на 14 години, колкото и да е мъничка, трябваше да има две прекачвания сама по летищата за първи път пътува в чужбина. Те ни убедиха, че наистина много ще се грижат за нея, че ще са като семейство, че няма да остават сама, че... Колкото идеи, колкото и да ти обясняват и да те убеждават, знаеш, при все, че се занимаваме с това, че ние изпращаме модели в чужбина постоянно и на нейната възраст също,
Беше ли работила до сега с тяхната агенция? Горе-долу знаеш ли какъв да, имидж да, да, има, да. Какво, къде отива дете? Да, сигурно, агенциите ни бяха познати, да, да. Ние сме работили с тях наистина. В Азия много добре се грижат да. За моделите. Така ли беше? Но и загрижаха ли се за теб? И въобще какъв беше той представил от няколко месеца там? Да, много е различна културата. Начина им на възприятие към човека като индивид е коренно различен от това, което ние тук сме свикнали. Тоест, какво? Аз много ми беше трудно това да свикна с това, че те гледат, особено когато вече си на работа с клиентите, нали, шефовете на някоя марка, да, за която снимаш, да. Те гледат на теб абсолютно като предмет. Да. Не като на човек. И за тях това е абсолютно нормално. Ти си там, за да свършиш тази работа и си на 8 часов работен ден, с 1 час почивка и в тези 7 реално часа, в които работиш, ти трябва да си абсолютен компютър. Машина. Нямаш право да искаш вода, храна, да ходиш до туалет. Ти имаш право, да. Но за тях е леко такова. Да. Тя ни отнема от времето, Боже Господи. Ние имаме да. Това време, за да си заснемем тук всичките дрехи. Как така ще ходи до туалетна и ще се мутае? Ако закъснеш с 10 минути, това е огромен проблем. А примерно Тайпе е огромно място. Ти си сам малък, не знаеш как да стигнеш, с какво да се придвижиш, метро, автобус, такси, 4 часа сутринта, какво се случва? И затова това си е някакъв огромен стрес. Другото, което е, че те като видят бял, с бяла кожа човек, се побъркват. Искат да те пипат постоянно. Гледат те като някакъв музеен експонат. Така. И така, да. И така те сочат. Много са странни. Много са странни. И с това, докато свикнеш, след това вече като свикнеш, ти се тая. И наясно си, че си музеен експонат там, панаирджийска маймуна и всичките тези. Първата неща. Седмица, че си там. Не, и да не започнеш съм... вече има договори. Не, защото нямах време от работа. Значи всички тук ми обясняваха, първия път най-вероятно няма да работиш. Бъди готова за това. Няма да работиш, ще ти е трудно, ще ходиш по кастинги, пък няма да те харесват. После като отидеш втория път, и това е ясно от практиката. Да, да. Като отидеш втория път, тогава вече клиентите ще те познават. Не, е не. Аз отидох и се започнаха, това се нарича там дабл букинг, две работи на ден. Една 8-часова и една 4-часова. И аз реално бях... Е така през цялото време. Внимавай какво си пожелаваш, нали? Много го искаш. Да. Прибирах се в квартирата, е така, само се къпя, нямам време почти за нищо, пера някакви дрехи, лягам за половин час, излизам пак и просто нямах никакво време да се замисля. В малкото време, в което имах да се замисля, пишах тъжни имейли на мама. Които тя пази. Запаза, да. Ама аз съм си по принцип така много драматична да. И всичко е много тежко. Съвсем друго, аз също крайно. Пишех като малко от лагер, като отида задължително. Искам да отида, искам, тръшкам се, че ще ходя на лагер. На втория ден елата ме замете ужасно, но съвсем друго е в Тайван да толкова си. Толкова далече и вече да с случва. Такава отговорност. Не реши ли да тръгнеш? Но обратно ли? Не, тя към теб. Не. Не съм решила, колкото и да ми беше мъчно, колкото и да бях съпричастна с нея. Аз знаех колко много го иска и реших, че тя ще отиде там, ще остане там. Тя се върна пораснала, тя се върна различна. Оле, малкото момиченце. Малкото ми момиченце там, да. Не, то със сигурно си било огромен плюс за нея по отношение на самостоятелност, да, организираност, дисциплина. Да, тя по-бързо порасна просто. Сигурно са случили тези неща. Да, след това Шанхай и след това вече когато отидох в Тайланд, защото от всичките от Тайпей, от Шанхай, непрекъсто пишах имейли колко много искам да се прибера, колко много ми липсва всичко и да. Чакам да ми приключи договора и се връщам. И изведнъж отивам в Тайланд, в Банкок. И започвам да пиша обратните имейли. Оставам. Аз мога ли да остана още един месец? Всъщност аз тук имам... Мамо, не за друго, а просто тук така стоят нещата, че по принцип е по-добре, ако постоиш малко повече.
Има и места, на които си била с нея. В Лондон знам, че си ходила заедно с нея. Да, да. И в Тайланд дойдох. И в Тайланд. Тайланд сега ще ми разкажа, там идват на почивка. Да. Добре да е от всичките тези места, по които си обикаляла. И не само по света, и у нас. Ти тук имаш толкова много корици, изяви. Бляскаво ли ти се струва сега вече, когато си го хвърлила зад гърба си и си тръгнала към друго поприще? Мечтано, жадувано. Би ли посъветвала момичетата, които имат нужните данни да вървят в тая посока? Бляскаво, не знам колко е бляскаво. Със сигурност е така много работа. Така изглежда, да. Но защо всяко момиче, като не е както тя била преди да стъпи на сцената и да отиде, си е представила сигурно приказка. Бляскаво, въпреки че е знаела покрай теб какво представлява, всяко момиче си представила колко е хубаво снимат, на всички ме обожават, харесват. Да, но не е така. На кориците, на списанията. Не е така, това е адски много работа и хората много го подценяват и си мислят, че е щракане с пръсти, яхо-ихо, но въобще не е така. И е... просто си е работа. Като всяка една работа, изтощаваш се адски много, не само физически, но и психически. Аз никога няма да забравя, когато бях на 15 години и ме избраха, защото те в Азия са, както ти казах, по-различни от нас. Така, да. И за тях избраха ме да снимам марка за дрехи за бременни. На 15 години ми сложиха един изкуствен корем и роклички. Добре, това не е ли неестествено? То се вижда, че ти си малко да, момиче. Да, и на тях това им харесва. Точно трябваше им харесва. Да съм много сладка, много усмихната, с корем. И много временно. И аз си спомням, че тази работа едва ми я издържах, излязох оттам и сигурно съм плакала 2 часа без да спра, защото това е нещо ужасно. Смисъл, ти си на 15 и си дете, какъв е този корем, дето са ти го сложили. Но това ти е работата. И ти просто трябва да си окей. Друга работа, в която в една ботаническа градина снимаме и ме карат, първо, че са ми сложили на главата огромен венец с цветя, който тежи примерно 4 кг, защото по него има и някакви неща. 48 градуса жега, с пълто ме снимат. От тук всичко те тече, те само идват да попиват. И аз седя е така и тук пред мен едни листа и изведнъж виждам на едното листо ето такъв скакалец. Пред очите ми. И не трябва да мърдам. И съм е така, ще се побъркам, разбираш. И то това са, нали, някой ще каже, без тия лигавщини. Но не са чак такива лигавщини. Работата си е трудна, но в същото време пък наистина те кара да си самостоятелен. Можеш вече, като се прибереш вкъщи, дето се вика, можеш всичко да направиш сам. Знаеш, че ако останеш сам, ще се справиш. Да. Да. Нямаш нужда от задължително мама, която да ти е над главата и да дебне нещо, да не ти се случи. Но имаш нужда от одобрението на мама ти, независимо, че всичко можеш да направиш сама и очевидно си го доказва и можеш да се разбира справиш. Разбира се. Но имаш нужда от одобрението разбира на мама. Се, това го казвам се. По повод и другото поприще, което избираш, актьорската професия, където си мисля аз определено, че ти е мястото, Луиза. Но в началото ти не си била съгласна. Един бас ти е отвързал ръцете, Луиза. Да. И я разкажи за това. Хванахме се на база за един... ходих на кастинг за един филм игрален, който, за съжаление, след това така и не ми се случи на мен. Ходих на кастинг в продължение на доста време. От много момичета, 500 някъде, останахме 7, след това останахме 3. Да. И аз бях в тези 3 и тогава мама каза... окей, може би тук има нещо. И аз казах така, дай да се оговорим. Ако ме изберат сега, нямаш повече против, защото явно ставам. Да, все пак нещо явно са намерили в мен. Ако не, ще помислим за друг вариант. При което обаче те ме избраха. И тя вече нямаше какво да кажа. Ти какво искаше да правиш? Какво искаше да се занимава? Нещо сериозно. Аз исках с нещо сериозно да се занимава. Тоест не да дойде да работите заедно. Друго нещо искаш? Не, исках да учи... маркетинг, реклама, след това да дойде, така се представях нещата, да дойде в агенцията по някакъв начин, нещо иновативно да вкара, да я развие. Все пак тя работеше като модел толкова години, обиколила е света, на място е запозната с моделинга. Да. Наистина тя можеше. Исках този бизнес да се представях си така нещата, този бизнес да го превърнем в семейен бизнес. Тя обаче... Да. Добре, не виждаш ли, че е артистична и че има талант за това, което иска да прави? Да, тя от съвсем малка е артистична.
имитираш учител си по математика толкова успешно, така ни е размивала на семейните обеди. Помниш? Той е страхотен образ. Много поздрави на господин Михайлов. Ако гледа, сигурно ще се зарадва. Ами страхотен образ е той. Нали, знаеш, че ние тогава винаги сме си представили, че учителите ни са много строги, едни таки страшни хора. И аз от това се бях впечатлила страшно много и го имитирах вкъщи. Обаче сега, като се замисля, това е с толкова чувство за хумор и най-вероятно този човек така се забавлява на нашите глупости. Ние сме ни много малки хорица там. Имаш ли нещо характерно? Какво правеше? Какво имитираш? Повдигаше си. Ама аз вече не си го спомням добре. Той говореше много специфично. Не си спомням как го имитирах. Точно не си спомням, че винаги си повдигаше така очилата и ни гледаше изпод тях. И така ходеше леко по-пред. Той е висок човек така. И ходеше леко прегърбен. И винаги ни изненадваше с едни 5 минутки. Такива, които не сме подготвени за тях. Но пък аз бях добра по математика, много. И той много го обичаше. Да. Пак реклама и остава ни още малко време. Искам и се за времето ви днес заедно. Има ли го свободното ви време, пътуванията, това, за което написа до Тайланд, искам да разкажете. Но първо рекламата. Сивет и Луиза си говорим. И така, ти даде разрешение за актьорската професия, мина кастингите, видя, че има хляб в детето. Да, да. И факт е, че те приемат веднага, нали, Луиза? Веднага я приемат. Да. Много съм щастлива, че че наистина тя се занимава с това, защото това е нейното призвание. И слава Богу, че не съм направила така да сбъркам пътя и да, точно. Да. Слава Богу, но пак не участваш. Тя проявява самостоятелност до последно. Ти си намираш кой да те готви, нали така? Правилно съм разбрала. Ти не участваш в това. Абсолютно по никакъв начин. Добре, съгласна съм, но няма да помагам. Да. И се справиш и слава Богу. Днес, когато ти вече правиш кариера в киното, в театъра, ти си в твоя бизнес, отделно живеете. Имате ли време да се виждате, да имате вашите моменти или рядко? Открадваме си ги. Принципно Луиза е по-заетата, тя е много ангажирана и когато наистина има някаква пролука, дори за половин час, дори за един час, веднага правиме връзката по телефона, едно обядче заедно, приятните ни обеди. Да, напоследък. Да си кажем набързо нещата, очи в очи, да и се порадвам аз, гледайки я, защото иначе пък имаме по телефона контакти. Чести. Когато я гледаш на сцена или я гледаш на екран, как страхотно разтапям се. Чувствам се, това е толкова велико. Седа и поглъщам всяко движение, всяка нейна промяна на сцената, защото всеки път на сцената я виждам как израства, как се развива, как става все по-добра. И това е някакво такова вътрешно удовлетворение и такава невероятна гордост, която изпитвам. След това, когато изляза, нали, всичките и колеги, приятели, всичките ми поздравяват колко е добра, нали, как се справя блестящо, как израства, колко е талантлива. И как няма родител, който да не се размазва от щастие. Ох, ти помниш ли най-хубавото нещо, което ти е казвал, може би, в началото, като те е гледал в по-първите ти неща? Не. Написах и един SMS. И тя каза, мамо, не ме карай да плача. Да, че непрекъснато не спирам да я правя горда, нали? Да. Еми да. Айде сега, за да не те разплакваме наистина. Да. Аз към дома ти плача. Това е толкова хубаво и мило да се случва с детето ти, че не знам, пожелавам го по някакъв начин на всеки родител да се гордее, да вижда детето Боже, си, това, което ти в твоето едно забавно пътешествие, да се посмеем малко, до Тайланд. Любимата дестинация, явно си ги убедила, че е толкова хубаво, че те са решили да дойдат при теб в Тайланд. Ами аз пак така на тези години да се изкарват такива пари си е супер. И просто като видях, че отново ми върви и отново изкарвам пари, ги поканих да дойдат. Какво беше? Да. Вие си платихте билети, аз платих почивката. Да, ти плати престоя ни там. Така. Да.
Организирах, запазих хотели в хотел в Бангкок, след това на остров Пипи. Хареса ли ти? Да, страхотно, и много ми хареса. Така, да. И след това, защо е избрал остров Пипи? Ами защото... Май има по-популярни места. Да, точно. Защото не исках да ходим на Пукет, тъй като там е туристическо. Uh-huh. А на Пипи има места, които са много диви, и исках нещо такова да ми се случи. Плюс това ние не се бяхме виждали 3 месеца и хубавото беше, че отидохме някъде, където можехме да си обръщаме внимание и да се отдадем един на друг. Да, някаква абсолютна тишина. Има забавни моменти, първо с багажа, с който тръгвате от Бангкок, защото това е... Да, спомням се, че тръгнахме с всичките ти куфари. С всичките, вместо да ги оставим. Да. Да ги оставим в Бангкок и навръщане просто да си ги вземем. Ние взехме всичко. Още пътувайки към острова, успяте да изгорите, доколкото разбрах. Но гената, гената, като майко мило, на потника, ма толкова смешен. Точно типичен. Защо изгоряхте? Да си ли взехте нещо? На кораб пътувахме и то беше, защото духа вятър, никъде да се замислиш да се мажеш. Ама да, и то е една красота. Ама да те едни цветове наситени на водата. А, нас ни е готино, пиеме едни бири, едно слънце грее. Всички са се прибрали вътре, нали, на климатика, само ние тримата навънка и се чудиме тия хора. Какво така? Умудили се. И после видяхме. Всъщност, оказва се, че на острова повечето двойки, вие сте тройка били, да, но повечето... Което беше най-странното за тях. Значи, ти мъжът и тя. Да. Тримата. Повечето двойки са гей двойки, разбрах там. Да, ние бяхме най-екстравагантни. Изненада, тук има нещо. Посреща ви травестит на рецепцията, както си му е реда. Както си му е реда, мие ни краката, да ни цапаме рецепцията, която е голяма, колкото вашето килимче. Да ни ми я цапаме с пясък, въпреки че всичко е пясък наоколо. Но на рецепцията трябва да е чисто. Измива ти краката, дава ти един коктейл. Да. Всичко е по този начин, нали? Да, всичко е по този начин. И след това влизаме и аз няма да забравя, тогава не бях виждала отлив. Много дълго време сме пътували, затварям вратата на къщичката, за да си почиваме, нали, ще спим след обяд. Ми поглеждам просто така за финал гледката, защото страхотна тълпа ми, то цветове наистина. Да. Затварям, лягаме си, отварям. Морето го няма. И се едно съм на друго място. Всичко е сиво, море липсва, лодките са забити в пясъка, килнати настрани. И аз сме така край апокалипсис. А то отлив. Толкова ли е? Толкова ли много, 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 много отлива, страхотен беше. Наистина, и то всеки ден. Всеки след обяд беше това. Най-ужасното е било, обаче, чакай, че пускат колегите кадри, а най-ужасното е било, че на това приказно място, на този приказен плаж, зеленина, великолепна вода, не е трябвало да се влиза във водата, защото имало акули, опасност от цунами. Да, две табелки. Едната табелка не влиза във водата, че има акули, другата табелка в случай на земетресение тече към върха на острова. Да, опасност от цунами. И ти си е така, по средата на акулите и цунамитата. Ми да, то всъщност някъде около 3-4 години преди това беше голямото цунами там в Тайланд и всички тези острови бяха абсолютно наново построени. Поне ви е останало време, както ти каза, не сте се виждали дълго време, да се видите, да си говорите. Да, гледахме всички серии на Хари Потър. Така, дай да кажем и няколко думи за малката ти сестричка. Ти имаш дъщеря по-малка. На 12. По-малка, но колкото мен висока. Така ли? Да. 12 ли е, на колко? Сега на 7 април ще навърши 12. Тя се появява в живота ти заедно с един бял гълъб. Това ми се стори, като четох сценария за днес. Много хубаво знамение. Когато отиваш да я раждаш, всъщност един бял гълъб каца на прозореца и стои там, докато тя се ражда. Да, това беше невероятно наистина и аз го приемам знаково. Защото бебето беше разположено седалищно и аз трябваше да рода секцио. Тя обаче... Но тя реши, Овена реши, че ще реши тя кога да излезе и изтекоха водите, започна родилен процес, аз съм вкъщи, аз се оплаших много, естествено, и на прозорчето в туалетната
Видях, че има едно чисто бяло гълбче. Това става посред нощ в 4 часа. Това гълбче над главата ми кацнало, аз оплаших, опитах се да го бутна да си излети. Обаче то пърхаше и се връща отново. След това мъжа ми се опита да го изблъска, то пърха и пак застава. И така това гълъбче не мръдна оттам, докато ние си бяхме в къщи. Интересното е, че Евгений каза, че когато се е прибрал от родилното, гълъбчето все още е било там. Ами, много хубаво знамение. Аз ти пожелавам да се гордееш и с нея така, както с кака и когато те сега се гордееш, но когато порасне и тръгне по своя път, може би ще върви пътя на Луиза. Няма как да не ти се възхищава на кака, да, на нещата, които постига. Да, но ще видим дали ще тръгне по този път. Ами... Тя е много... Ние сме много различни с нея. Тя има нейните различни влечения, да. Честно казано от моите. Разбира се, че много иска да става актриса. Но според мен това е сега, докато е малка, според мен тя ще си намери и друг път. Поне така си мисля, аз не знам. Какъвто и път да избере, аз пожелавам този бял гълъб винаги да е разперил крила над нея и да я пази. На теб също и за да постигнеш всичко, за което мечтаеш, ти пожелавам и много повече от това. Ивет, в агенцията стискам палци всичко да се развива по най-добрия начин. Благодаря ви за това гостуване. И ние благодарим. Много приятно беше.